What's up, guys? Ние сме събрали 15 000 тапанара. Намираме се в Bentley Continental GT от 2004 година с поръчковата пицерия. Да, знаем, яки сме. Тарикати сме, няма какво. Всички знаем, че сме смотани сета. Освен нас, с нас имаме една Toyota Corolla, която ще се кара от Коцето, който Коцето ще ви го покажем по-късно. Освен Corolla, имаме и трета кола, в която е Митко. Митко е син на Любо Скопа и това е доста критично за неговото психично здраве. Когато го видите, ще разберете. Някъде на екраните ви ще ви ставам снимка на Митко. Ти не каза Митко какво кара? Митко кара служебната си кола Dacia Sandero. Dacia Sandero, след като Митко преди това имаше Audi A3, но ще ви на покажа... газова уредба, без скъпите бутони. Но ще ви покажа какво се случи с A3-ката. Да, тук ще го сложим, сега ще го видите. Ще го видите. Да. Аз не влизам в обяснението, още нямам книжка, твърде малък съм. Оператора не коментира. Ето ги хората. Тези. Не бе, имам предвид Коцето. Да, трябва да минем. Не знам, чай да обърна. Еба ти операторските умения. Добре. Добре, пичове, потегляме към някоя бензиностанция. Кажете здравейте на Бога, хора! TikTok famous. Той има и заден джал, добре. М. Шишков! Долна! Дали? Не, да ти мога да покажа, защото как спият целинка. Пред нас може да видим дачията. Чакайте разумна. Само да цензурираме... Няма да цензурираме номерата, трябва да го ликнеме. Не, номерата... Това е толкова мърси, че не се видя на видеото. Марио, обаче ти вземеш телефона сам. Аз трябва да слезна и това ще го взема. Момчето се контузи на картинг. Турбата на пачоти. Idea Buildings. Най-добрите помежду. Най-добрите. Да. Опа, чакайте да покажем и другите участващи. Ще играем в казино, брат. Бензиностанцията не работи. Нас ни трябва само въздух. Не, трябва ни винетка. Кала, бензиностанцията не работи. Много скоро ще разбереме, че бензиностанцията си работи. Ще влогваме цялото пътешествие. Храмено. Чакай, не мога, чукно. Да. Ево и Коцемянка ще друга шофьора. Сега трябва да го цензурираме. Това е блок. време... М. Шишков. Чакай! Покажи оператора. Той е главният оператор, аз съм малко по-измислен. Шишков, как инстаграма просто си го скажи сам. м.sh.kv Дона. Ми бомба! Качулев долна черта. Д. Филипов. ДФЛП. Давай. Има точка Денчев. Денчов, дръж камерата правилно! Чай, ама... Добре, взимате винет. Да бе, луд. Кажи здравей на Бога. Какво става, мазни, брат, отивам на... Ще си пъгнеш ли инстаграма? Как ти е инстаграма? Не, брат, няма си пъгна инстаграм. Добре, няма си пъгна инстаграма. К. Долна Диков, брато, за купуване на електронна. Приемам всичко. Ево, пожелание, ако искаш. Значи идеята е, ние почваме от някъде от изток и ще ходим сега до Вакарел по само, или ти имаш от Не проблем, че И да, някакво вълче се правим. С диктове. 577. 97 лева. Там, Кешов ли си? Това няма да ти излезна. Това е. Как май 30. 30 ля. 30 кинта, да. Бизнес делки. Ево, големия бой. Законната кола е така. Крадено. Най-добре касия. Васил. Гуши инстаграма за Бога. Искаш да се погнеш. Айде, лека. Лека работа. Огромни благодарности на Васил от ОМВ-то на посока Самоков, като тръгнете от София. Братлето буквално изпаси, защото никой нямаше пари в карта. Никой няма в карта, аз имам май 4 евро в карта. Никой няма евро в карта. Пича имаш карта, да. И просто ни го плати. И как ще го монтира? Не бе, брат, ми кажи, слушам. Влиза на нов човек е примерно сега както... Защо отида на там Митко? Разбрах, защото не изтрава. Всеки път като се появи нов човек в това, примерно сега както хаштагнахме котото и след това Митко,
има един такъв банър, който се казва A New Folk has appeared. Да, разбирам плана, но за момента просто ще ви штракам с апарата ме. Пътуването до Ихтиман беше следното. Брат, много обичаме Ихтиман, нали си сещате, ние сме малко по-различни. Брат, да, много сме такова на Ихтиман, наистина. Това мост дали е довършен, ще излетиме, бе! Пропуснах да кажа, че също си хапваха едни преди си. Демм, баси майката. Сегашният апдейт, оператор 2 и оператор 1 ядат принцеси заедно с Митака. Ти принцеса, бе? Явно обърках. Те вече са в Ихтиман и хапват принцески, майко ми! Най-култовия спот в Ихтиман. Сега кажи ми какво те овладя да обърнеш камерата надолу с главата, бе! Пуснат ли са? Мите, пани начин запали я и изгаси. Добре, кой смее, че е достатъчно козирен за да запали колата да изгаси? Ще запара за момичето само. Добре, и я изгаси. Та, да, на горе-долу спота смеете му, който стои, той ще яде принцеса. Брат, ние всички ялахме без Дидо и тебе. Взехме си по кафенце, водичка, нещо да запълним силите. Не мисля, че кадър е много добър. Гледам го. Колкото разбрах, следващия ни план е към нашото момче. Име кажи. Будрово, човек. Будрово, много голямо село. Запомняш. Как? Будрово. Бодрово? Както иска. Да, там имало някакви момчета, всъщност ще ходим да се митнем за малко. Митъп? Я ли си? Да. Бентито пали. Бентито. Цяло пакетче чай за Да. напълна стара. И предполагам следващото ни включване ще е от колата да коментираме някаква тема докато пътуваме. Да. Мисля, че сме готови тук. Peace.